Здравейте, сега ще ви покажем по какъв начин да си направите регистрация за заявка за ваучер за дигитална компетентност. След като сте влезнали в този линк, трябва да влезете ето от тук, от Заяви. Натискате бутона Заяви. След като заради страницата, трябва да попълните по прост начин тези данни, всичките, които са вашите данни, имената, 3 имена, ЕГН, електронната ви поща, разбира се, хубаво да си знаете и паролата на електронната поща, която ще оставите тук. След това да попълните данните, свързани с вашия адрес, населено място, пощенски код, телефон, разбира се. И ето сега тук надолу ще ви покажа някои други детайли. Ето тук трябва да отбележите това на посочен електронен адрес, да ви дойде уведомлението. Проект, тук натискате, трябва да изберете ето това долу. Дигитална компетентност. Ето тази част. Умения и компетенции. Вид услуга, ето тук трябва да натиснете издаване на нов ваучер. Ето тук. Статус на заявителя. Вече вие какво лице сте? Безработно, самонаето, заето по трудов договор и заето по служебно правоотношение. Вече на база вашия статус трябва тук да изберете. Разбира се, трябва да е коректно, защото това е сайта на Агенцията по заетостта. Тук ви е регистрацията. Така, ключова компетентност, тук натискате, имате една опция. Това трябва да отбележите. Ниво на дигитална компетентност, тук трябва да напишете на базово ниво, защото вие първо трябва да минете през базово ниво, след това на другите нива. Форма за обучение, тук трябва да изберете, те са 3 варианта, но ние обучаваме на дистанционно, това е изцяло онлайн вариант, в който вие може да сте буквално навсякъде, да се включвате в тези обучения, през телефон, таблет или компютър, без значение къде се намирате, дори може да сте в чужбина. Доставчик на обучение, тук вече трябва да изберете фирмата, която ще ви обучава, фирмата, която сме ние, която сме разработили всички тези материали за обучение по най-добрия начин, се казва NMN 2016, може да я намерите по този начин, както сега аз търсех, а може директно тук горе да напишете NMN 2016. Така ни се казва фирмата, която е за обучение. Адрес на провеждане, той има една единствена опция, но пак казвам, това е просто формално като поле. Вашето обучение ще бъде онлайн и вие без значение къде се намирате ще може да влезете в него. Така, след като сте попълнили цялата тази информация, тук си съгласявате, това е декларацията в Агенцията по заетостта с тяхните общи условия, се съгласявате и минавате напред. Минавате напред, на продължи, тук не добавяте нищо, минавате напред на продължи и след като минете напред, вече цялата информация може да я прегледате още веднъж, ако някъде сте допуснали грешка с вашето име или нещо от сорта, случва се, разбира се, и такива неща, не е нужно да се притеснявате. И вече накрая, преди да завърши всичко, ще има един бутон, в който ще ви се изпрати код на вашия имейл, който сте си поставили тук. Тогава трябва да си влезете във вашия имейл и този въпросния код, който от няколко символа, да го поставите на конкретното поле, за да може вече да се потвърди цялата регистрация и да пуснете самото заявление официално към Агенцията по заетостта. Всичко останало до няколко дена ще ви излезе официално ваучера, ще бъдете одобрени най-вероятно. И след като получите ваучера, вече ще може да организираме групи, в кои дни, кога да бъдат обучавани хората, за да може да преминете вашето обучение по най-добрия начин. Благодаря за вниманието.